Изключим инвестициите в чисто IT технологичния сектор, които много често не са свързани с строителство на някакви големи предприятия, но пък са свързани с строителство на офисни площи и използването на офисни площи. Всички други големи инвеститори имат нужда от големи площи. Съответно, България, мисля, че е на над 140-то място, 140 и някое място в света по леснота на получаване на разрешение за строеж. Опитаха се преди 4-5 години да променят ЗУТ, беше променен, беше облегчена малко процедурата, но всъщност големият проблем не е толкова процедурата по разрешение на строеж, а всъщност регулационните планове в общините и в районите, където трябва да се случи това строителство. Регулационните планове са масово неприети, масово са объркани, масово има събрани имоти на различни частни собственици, окрупнени в едно УПИ. И всъщност държавата и общините са създали изкуствена съсобственост между хора, които имат самостоятелни поземлени имоти и те са им ги урегулирани в един голям урегулиран поземлен имот, който вече е така наречения имот за строителство. Инвеститорите се сблъскват с изключително големи проблеми в прокарването на пътна инфраструктура, изобщо на всякаква инфраструктура до терените, които са им предложени и са избрани. Опитваме се последните 15 години да правим индустриални паркове. Да, всъщност това беше като панацея представено. Демек, ето, строим ли индустриални паркове, всички тия проблеми са разрешени. Ами да, но не. Парадоксално звучи, но всъщност проблемите не са разрешени. Проблемите продължават. Продължава да има огромни дефекти в регулационните планове, които са направени. Продължават дори индустриалните паркове да не са си разрешили проблемите, като изключим два индустриални парка около Пловдив, които те дори са частни инициативи. Те не са държавни инициативи. Те са от първите всъщност. Те са от първите и те са частни инициативи, в последствие превърнати леко в публично-частни инициативи. Нали? Всички много през годините оплювахме публично-частното партньорство и то се превърна в някакъв лош пример. Корупция, да, синоним на корупция, но всъщност навсякъде в западния свят публично-частните инициативи са най-добрите инициативи. И всъщност това се демонстрира точно с тези индустриални паркове в Пловдив, където отново битката с администрацията е била доста сериозна и голяма, докато се урегулират така земите и се доведат инфраструктурните решения, електро, вода, канал, всичко, което е необходимо за едно производство. Но всъщност те са един добър пример и са единствените наистина функциониращи добре.